Здравейте, приятели! Добре дошли в най-новия канал в семейството на Христов Медиа Груп, канала Христов Старс. Този канал ще бъде посветен изцяло на американските спортове. Знаете, за кетч имаме отделен канал. Този ще бъде за NBA, Националната хокейна лига, Националната футболна лига. Сега през лятото ще обърнем внимание на бейсбола, на MLS, на основните моторни спортове там, NASCAR и IndyCar. Започваме именно с една легенда, която възкръсна. North Wilkesboro Speedway не беше приемала състезания за точки от NASCAR Cup Series в продължение на цели 10 888 дни. В неделя обаче Window World 450 върна магията на тази писта, запазила автентичния си облик от 90-те години. Героят на деня беше Джоуи Логано. Той сложи край на своята суша от 441 дни без победа за точки по най-категоричния начин, като поведе рекордните 323 от общо 450 обиколки. Логано призна, че годината е била трудна и липсата на скорост го е карала да подлага всичко под съмнение. Дени Хамлин остана втори, а Райан Блейни официално си гарантира място в плейофите, които вече се наричат The Chase или преследването. Пренасяме се към IndyCar, където уикендът в Нешвил беше всичко друго, но не и спокоен. Силни бури отложиха старта на борчета Bourbon Music City Grand Prix с близо 24 часа. Когато състезанието най-накрая започна в понеделник, жегата беше толкова екстремна, с индекс над 38 градуса по Целзий, че дистанцията беше съкратена от 300 на 225 обиколки. Алекс Пауъл грабна своята пета победа за сезона, влизайки в бокса само 0,3 секунди преди той да бъде затворен поради инцидент. Но истинската история беше Дейвид Малукас. След тежка катастрофа в събота и престой в болница, той стартира последен, 25-ти, и направи немислимото, завършвайки на подиума трети. Малукас разкри, че е носил в джоба си своята тройка за късмет, монета на морската пехота, малък Исус и розово пате от фен. Бейсболът ни предложи невероятно зрелище. В хоумрън дерби Джордан Уокър от Сейнт Луис Кардиналс шокира публиката, като победи Кайл Шуърбър на финала с 12 на 11, правейки 6 хоумръна при последните си 6 свинга. В самия матч на звездите, Американската лига постигна чиста победа с 4 на 0. Първият шът-аут от 13 години насам, а Коди Белинджър беше коронясан за MVP. След почивката, екшенът се завърна с пълна сила. На 20 юли Бостън Ред Сокс продължиха невероятната си серия, записвайки 14-та поредна победа след триумф над Балтимор 6 на 5. Това е втората най-дълга серия в историята на франчайза. В същия ден Кливланд разгроми Минесота с 13 на 4, а Ню Йорк Янкис надвиха Питсбърг с 8 на 5, в матч, при който скамейките се изпразниха след спор за таймера на питчерите. На 21 юли видяхме истински трилър между Доджърс и Филис. Макс Мънси удари своя 228 хоумрън като играч на Доджърс, изравнявайки се на пето място във вечната ранглиста на тима. Матчът завърши с хаотичен двоен аут в 9-я ининг, след груба грешка в бягането на базите от страна на Филис. В Атланта Фернандо Татис младши изригна с най-дългия хоумрън за сезона до момента, чудовищните 474 фута или около 144 метра. Междувременно Майами Мерлинс записаха първия троен аут, трипъл плей за 2026 година, само за 5 секунди срещу Астрос, макар че по-късно загубиха мача с 3 на 5. Крайният срок за трансфери е 3 август, той наближава и пазарът ври. Лос Анджелис Доджърс придобиха реливъра Сет Халворсен от Колорадо. Говори се, че Тампа Бей са агресивни в опитите си да привлекат аса на Детройт Тарик Скубал. Метс и Рокис вече официално са в режим продажба, като почти целият им състав е достъпен за оферти. В класацията на силите Power Rankings Лос Анджелис Доджърс запазват първото място, следвани от Милуоки Брюърс и Атланта Брейвс. В битката за Rookie of the Year Кевин Макгонигъл от Детройт води в Американската лига, докато Джей Джей Уедърхолт от Кардиналс води в националната. Футболът в САЩ, сокъра, както го наричат там, също се завърна с гръм и трясък след прекъсването за световното първенство в голямото дерби на Лос Анджелис, Ел Трафико, както го наричат. LAFC прегазиха Галакси с 3 на 0. Голямата новина тук беше първия гол на корейската суперзвезда Сон Хюн Мин в лигата, който затвърди превъзходството на чернозлатистите. Летният трансферен прозорец в Major League Soccer е отворен до 2 септември и вече виждаме големи ходове. LA Galaxy отговориха на предизвикателството, като привлякоха японския нападател Киого Фурухаши.
В същото време в Чикаго всички очакват с нетърпение дебюта на легендата Робърт Левандовски за Fire. Предстои и матчът на звездите в МЛС, който ще се проведе на 29 юли в Шарлот. В класирането на конференциите битката е ожесточена, а Реал Солт Лейк продължават да впечатляват благодарение на младия Диего Луна. Портланд Тимбърс пък обявиха назначението на новия си старши треньор Марти Суфиентес. Приятели, американските спортове са в своя пик. Очаквани горещ август с Brickyard 400 в NASCAR, финалните трансфери в MLB и дебютите на световни звезди в MLS. Не забравяйте да се абонирате за канала Христов Старс, за да не пропускате нищо от света отвъд океана. Споделете в коментарите кой трансфер в Major League Baseball ви изненада най-много и ще успее ли Левандовски да възроди Чикаго Fire. Пишете и теми, за които искате да говорим, свързани с американските спортове. Всяка сряда ще бъдем заедно. Аз съм Кристиян Христов. До следващия път.